Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Габи и добре дошли в гейми, където отново ще играем игри с предизвикателства. Преди да започнем обаче, това е моят профил, ако искате може да ме последвате, така че да знаете кога организирам турнири и да видим кой е по-добър. Може би вече сте забелязали какво ще правим в различните рундове, но нека ви обясня малко по-подробно. Този път няма да вземаме най-добрият резултат от 3 игри, а всеки рунд резултатите ще бъдат сравнявани и този, който се е представил по-зле, първи рунд ще бъде захвърлен с балон с вода, а втори рунд ще яде шамар с сметана. Да не губим повече време, а да започваме! Първата игра, която ще играем, се казва Little Big Runners. Започвам! Като цяло аз съм добър в играта, но все пак в момента има напрежение, така че ще внимавам адски много. Ей, тия тука са много гавнички. Понатам има едно много трудно място, което май никога не съм го минавал. Но няма значение. Освен това, в края на клипа ще направим един турнир, така че ако искате може да участвате. Но нека стигнем до тогава и ще ви обясня. Оле-ле, и тази музика направо е брутална. Чакайте да си махна слушалката, защото ще оглушея. Адски е силна. Оп, оле-ле. Тук, ако не знаете, ни преследва едно ужасно чудовище, така че не трябва да се бавим. Но може би вие вече сте изпробвали всички игри, не знам. Аз съм изпробвал абсолютно всички и мисля, че няма такава, която да е тъпа, но наистина има игри, които са адски трудни. Ей, предсаках се! Можеш да се взема джема горе, той дава 50 точки. А гледате, сега си подобри рекорда по време на клип. Вау! Това ще бъде много яко. Я да видим. Ей, не успях да се кача, обаче погледнете само какво нещо съборих. Много са важни тези джемове да ги взимате, понеже както виждате в момента точките са ми двойни на метрите, а пък за всеки метър получавате по една точка. Така че, ако искате да поставите по-добър резултат от вашия приятел, препоръчвам да си ги вземате. Качвам се горе, уголемявам се, вземам всичко. Мале, само 400 точки ме делят от поставянето на нов рекорд. Вземам всичко тук. Охо! Ами, късмет с стигането до тук, понеже ще ти е адски трудно според мен. Ааа, не! Това малко шипче ме прецака. Но все пак 1759. Не, приключи Белмон, аз не мога да я играя. Нека видим как ще се представи тя. Както каза, направо да й приготвим балона. Ти уред ли си? Тъй като ще бъде скучно да гледате всеки път една и съща игра, затова решихме за всяко нещо да пробваме различна игра. В момента се прехвърляме на Hey Captain, така че тя да има по-голям шанс да ме уцели с балонче. Нека видим. Като цяло не съм толкова добър в тази игра. И много мразя такива игри, дето само трябва да натискаш и нищо друго. Някакво безцелно пътуване, като накрая няма никаква награда. То май на нито една игра няма награда и няма край. Оле-ле. Тук трябва да бъдеш много добър с палеца. Плюс да бъдеш съсредоточен, понеже виждате, наляво надясно, наляво надясно. Не се знае какво се случва. Оу, оу. Нямам идея колко ми рекорда тука и не знам дали ще успея да го мина. Минах нещо. Мале, за един момент. Все пак поставих нов рекорд. Късмет! Пожелавам ти късмет, ако не, бъди готова за още едно балонче. Започва се. Титаник тръгва на своето пътешествие. На теб са ти по-малки пръщата, така че може би ще ти е по-лесничко, че аз с тези моите два патлака просто закривам половината екран. О, това ме хипнотизира, знаеш ли? А, знам. Професоре. Тъй като видяхте какво стана с първия и не успя да се спука, само я оцелих, затова вторият го напълних малко повече и... Така, за да бъда сигурен... А, не, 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 върху косата! Айде, бе! Айде, бе!
Ама тук... Не. Не. Не ми. След като тя пое два балона, сега се прехвърляме към Dragons 3+3. Понеже аз съм доста зле на тези игри с пъзелите, а тя ме е била на почти всички такива игри, и затова сега и давам малко по-голям шанс да ме бие. Нека видим как ще се представим. Аз като цяло тук си слагам на къде ми падне и не знам какво се случва. Може би и това е една от причините да се представим толкова зле. Не знам, сега ще видим. Охо, вече имам 24. Найс. 48. Да. Ужас. Заповядай ми, леди. Успех. Стана Штоинг. Лошо. 255. Мале, скоро ще мине 300. Това не е никак добре. Добрата новина е, че си забута двойките горе и там няма единички. Така че трябва да направи нещо по въпроса. Оле-ле. Може да направиш това много добри хода. Така че да изкараш адски много точки. Но нищо. И така е добре за сега. Че 317. Ти май дори ми мина рекорда. А, тогава спирам да игра. Играй, де! Да, бе. Я па ти. Я минавай тука. Гледаш, ще го минеш по-добре и от себе си, понеже тя ме води на тази игра. Точно. Е, точно, де? Не. Това е добре. После успех с минаването на себе си. И тук що приключи. Чакай, не си. Имаш ходове? А, добре. Маш ли искам мене? О, просто так. След като приключихме с рунд първи, се захващаме с рунд втори, който е още по-отвратителен. И първата игра, която ще играме с едно прасенце, да хел, не мога да произнеса името, затова просто гледайте. Трябва да прескачаме ето тези буквички. Играта не е толкова трудна, плюс че има някакви бонусчета, но гадното е, че след всяко завъртане прасенцето се забързва и трябва да бъда внимателен. Але хоп, хоп. Вземам той. Буквално съм като прасе. Оу! Не, това трябваше да го взема! Темит! Изпуснах си точки! Да му се не види. О, о, о! Това също можех да го взема! Какво ми става, бе? Прескачам всичко, което видя. О! Не! Почти ме настигна! Бягай, прасе! Толкова ми беше. 445. Не се смей, защото не е толкова лесно. Знам. Нека видим другото прасенце как ще се представи. Бягай, бягай, прасчо. Като набереш скорост, вече можеш, както видя, два пъти да фелнеш. Опа. Ето ти го първия фел. Сега трябва също да набереш скорост, защото ще умреш доста бързичко. Като цяло, колкото по-бързо е, толкова по-бързо събираш точки, което е добре до някъде. Но пък става доста трудничко. Това е все едно някой да ми клати часовник пред лицето и да ме хипнотизира. И 336, първия чамар е за теб. Дойде време и за най-прекрасният момент.
Ай, че прекрасно нещо. Сериозно ли? Чакай да си лизна от теб. Чакай. Ти сериозно ли? Втората игра за втори рунд е Формула 1. Тази игра много ми напомня на детството. Там също играех такава игра на моят PlayStation 2, който беше буквално като Тетрис, но това няма никакво значение. Играта е адски трудна, защото ето какво стана. Резултата ми е 9. Имам шанс. Да, представи си. Не трябва да докосваш абсолютно нищо. Как се почва? Чакай, не. То само почва, ето го. Така. Не си мисли, че е толкова лесно. Започваш с лек завой. Не трябва да докосваш другата кола. Но... И това също не трябваше да докосваш. 4, а ти на мене се смееше. Трябва да имаш още един. Не пресечите! Не през косата. То пръста навсякъде. Дай, върви тебе. И малко върху камерата. Чакай, аз имам покота. И последната игра за този последен рунд е Pocket World Cup. Започвам с Русия. Това няма значение. Така, оле-ле, чакайте да не... добре, че времето не ми тече. Аз още на туториала ще умра. Какво става, бе? Леле, не виждам, че има вятър. Добре, ето го вратаря. Играта като цяло не е толкова трудна, но много трябва да седиш за вятъра и да внимаваш да не удряш стената. А пък всичко друго е късмет. Така... Ау, какъв красив гол, само мога ли да имаш, но тук мога. Не си взех звездичката обаче. Ето, че сега има силен вятър, но все пак успях да я вкарам. Оле-ле, мале. Добре, вече скорнах 12, 13. Ау, вятъра беше наобратно, чакай. Не. Ужас. Ето, че и тя започва своя финален рунд. Както виждате, избра си Аржентина. Нека видим дали Аржентина ще се представи по-добре от майка Русия. 5 точки вече. Ще вземе ли бонуса? Да, станаха 7. Сега ако го вземеш, ще вземеш още бонус. Не успя обаче. 8. 9. Ти само напред си ги пукаш. Оу, 12. Една, мале! Минаме край. Аз ще трябва да ям шамарче. Оле-ле, дали ще успееш да ми минеш рекорда? Нека видим. Така като гледам... What? What? Какво беше това? С един удар? То как се вкарва? Може да ми минеш рекорда много сериозно. С един удар изкара толкова много точки, че почти ми стигна до рекорда. Стига ли ти за отмъщение? Стой. Покажи колко имаш. Сбол... Не! И изглежда, че това беше последният рунд. Май няма нищо повече. Я да видим. Мая вижте какво се крие зад приложението, бе. Рунд 3. Изненада. И тя е? Честно казано, да. И тя не знае дори за тази изненада, но ще разбере след като изиграем последната игра. Та за финалният рунд ще използваме играта School is Cool. Нека започваме. Тук сме с едно топченце. О! Па! Сериозно? Пропилях си изненадата за себе си. Не мога да повярвам. Това беше най-големия провал в живота ми. О! След като ти покажа изненадата и ти ще ми я направиш изненада. Искам си я. Заповядай. Нагъл. Не съм нагъл, просто знам колко е хубава. На фона на всичките тези гадни неща. И аз съм приготвил толкова хубава изненада. И ти вече дори ме би. Мале, това колко нагласено изглежда. Аз исках да си я спечеля. Нямам да думи. Спирам ли? Айде спирай, няма смисъл.
Или не мога да загуба даже. Като ти завърти един топът чамар без сметана. Умря на 6. И така. Ето че аз нося нейната изненада и я приготвих с голям ужас и сълзи в очите си. Та. Твоята награда е, отвори си очите, палачинка с нукрема. Ай, прекрасно. Мерси, дай. Направо ми иде да ти изтръгна главата в този момент. Приятно ядене, прасе такова. Благодаря. А сега, докато тя си похапва сладко своята награда, аз ще избера игра за турнир. И така, ето че сме на път да създадем битката, която се казва Shadow Battle. И битката е готова, така че ако желаете да цъкате, просто може да си свалите приложението и да натиснете Join Battle. Това ще бъде всичко от нас, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, искате още на това приложение, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye bye!